От 23 декември 1876 до 20 януари 1877 в Цариград посланиците на великите сили, акредитирани към високата порта, се договарят относно политическото устройство на българските земи и на Босна и Херцеговина. Приема се общото становище да се образуват три автономни области, от които две населени с българи. Изработва проект за органически правилник за двете български области. Източна с център Търново и западна с център София, без Беломорието и Одринска Тракия и по-голямата част от Родопите. Проектът за органически устав предлага автономия за двете български области. На официалното откриване на 23 декември 1876 Сефет Мехмед Паша, председателстващ заседанието, отхвърля основанията за свикването на конференцията, базирайки се на обявената нова турска конституция. Държавите, участнички в конференцията, в знак на протест отзовават своите посланици от Цариград. Въпреки своя провал, тя има важно значение за българската кауза, тъй като де-факто признава, че българският народ има право на политическа самостоятелност. А провалът и допълнително засилва негативните настроения срещу Османската империя сред европейската общественост, включително и сред част от управляващите елити. Това пък облегчава дипломатическата подготовка на Русия за започване на освободителната за България война с Турция от 1877-1878 година.